Здравейте ви, боксери! Това е моя survival map и ще има линк в описанието, откъде си го изтеглите. Няма да прави епизоди на него сега. Това не е целия. Не са само тези острови. Има и много капани. Да знаете. Изкрити неща, но няма ги показвам. Пуска Creative мода. Това е един дънжън. Кораб. Доста спаунери. Зомбита, скелети няма крипари. Тук става. Пак има доста такива. Дънжен. Спаунери. Тук, както виждате, има чест. Но ще трябва да се чупите това отгоре, за да го вземете. Има още честове скрити. Това е един от дънжените. Там е другия дънжен. Ще покажа само малко част от него. Това е като градът на пиратите. Защото това е... Така съм измислил. Има доста къщи. Ще има... Задължително е тук. Трябва да дойдете на пристанището. За да прочетете това. Вкъщи има... От някой от къщи има скрити честове, къде ще ви трябват. За да оцелеете. И предпоръчвам да ги взимате. Защото... най-задължителното. Да, виждате колко спаунери има. Има доста малки къщи, някои от тях няма честове. Да. Последната задача. Последен achievement. Се научим. Долу нямам ви го показвам. Ще изненада. Но преди да слезнете долу, взимете всичко от къщите, защото ще ви трябва. И това е моя мап. Имам доста малки островчета някъде. Имам тикви. Ще мога да целете. Не е много труден. Това е началния спаун, по принцип. Но мога да изпълня тук, някъде. Това е началния спаун. Ето, че имате оръжия, такива колкото оцелете. Задължително заимате нещата от този чест. Да, има и скрито съкровище, но координатите за съкровището са скрити и трябва да ги намерите. Тук си пише. Но не е напълно. Къде са координатите? И това ще е клипа. Да много го теглите, защото доста съм се потрудил. Исках да има палми, но това не стана палма, това не трябваше да е палма. Ама много ме приличат на палми. Текстче пак е мой, да. И това ще е епизод.